Здравейте, здравейте! Здравейте от мен! Добре дошли на нашия дебютен влог, в който ще ви покажем какво представлява G-Fest от другата страна. Пълните 3 дена. Петък, събота и неделя. Малко зад кадър. Да, лекичко зад кадър. Първата ни стъпка беше да запалим колата, да си вземем закуски, че пътя е дълъг. Минаваме през Сливен да вземем Вълтарчето. Ще се включим по пътя, ще се включим и някъде там и продължаваме с влогчето. И се надяваме да ви хареса. Айде, чао! Правим една лека пауза, заредихме гориво по-рано, тази е само за пикание. Продължаваме към София, че се позабавихме, минахме през Сливен, взехме Вълтарчето. Там е, кака кажи нещо по-високо. Да, кака е прясно изпикана, но не е хапнала още, затова трудно се чува. Продължаваме към София, включване там. Goodbye! Пристигнахме в София с леко закъснение, времето на вхвана ни подготвени. Здравей! Здрасти! Здравей! Ако ще наповали, не е проблем. На 5 минути от залата сме. Колко е часа? Кака? 13:35. 13:35, значи 13:40 ще пристигнем в залата с свежи сили и мокри сили най-вероятно. Не напитайте, що нямаме якета, в колата са ни. Нека да стоят там на сухо. Да. За по-тежки времена, колко е един малък дъжд, нищо няма да не се случи. Чао, чао, включваме се от залата. Ади! Машини, вече сме в залата. Текат много сериозни приготовления. Ще видите по-късно още малко кадри. Кака снима като папарак, отляво, отдясно, отстрани. Забавно е днеска. Аз умирам от глад. Кака ми донеси баничка. Ще има ядене. Баничка с количка. Чиста работа. Айде, до после. Стигнахме най-накрая до залата. Естествено спря да вали тука. Кой беше този папарак, който тича там? Стигнахме, спря да вали точно. Влизаме вътре и ги мятаме. Айде. Кажи как е нещо. Чао, чао! Само тигри тука. Петко е развял националния флаг. Трибагреника. Добър ден, добър ден. Yes! Казармата, гледай, той са върнал като мен. Като вървежен фолкаджия. Ице, плати си нета. Знаете как че е платен? Сменил се рутера, Ице стои, бачка всичко. Здравейте, здравейте! Ексклузивно се включвам, за да ви покажа всички фигурки, които ще бъдат на гатака на магазина събота и неделя. Гледайте какво става! Има уникални фигурки, хора. Уникални! А това цялото нещо са фигурки в тия турбички. Вижте, вижте, вижте. Страх ме да го пипам. Супер Марио, ако иска някой. Тук е пълно с груд. Здравейте! Кажете здрасти на влога. Здравейте! Галята се крие. Миленски, да. Ще ми съдействаш ли? Я изкара е тая голямата. Гандалф. Да го видят хората колко е як. Дай, да. Само внимателно, хора. Току-що гатака ми я показа. Това е абсолютен скандал. Вижте го. Майко мила. Много е яко, много. Леле. Чакай, без мен. Свърши вече, свърши. Късно е чата. Добре, аз няма да го включваме във влога. Айде. Айде. Хора, искам да видите кого си намерих тук. Погледнете го. Той даже и в реален размер. Боже, боже.
хора, хаштаг сланината плаче има даже. Погледнете го. Сега ви показваме магазина, да видите какво се случва тук. Майко мила. Кашони, да искате кашони. Пълен скандал. Показваме човека, който не обича да бъде сниман. Поздрави, господин Прас. Спим ли по една водка ти една? Моля? Спим ли по една водка ти една? Ако има водка, ще пиеме. Ще намерим. Си намерим. Да. Чакай, после ще го изрежа. Привет. Привет. С бат Зонко вече каталясваме тук. Доста Ние сме бачкане. възрастни хора над 100. Да. Но не години. Малко коленцата, капачките почнаха да поотказват. Да, кръщето. Моята зона е готова, вашата зона е готова. Да. И двете зони. И двете зони са готови. Кака подписва 240 000 пада. Ще се разви китка. На бат Зонко му е лесно, защото бат Зонко ще отиде и ще хапне една мешана скара сега. И ще си легне и ще си почине. Докато аз и Кака ще ходим на рожден ден. Ма ви пак ще пиете. Добре. Няма да Аз съм станал в 5. Но докъде той е докарано? Колко? Младия граф. Стони Стогаго. Тук са далаверите. Ендри, кой цвят ще ми се падне? Не, червен. Аз казвам лилаво. Зелен. Никой не позна. Син ли? Светло синен. Запомнете го. Ако ви каже вид, сбягайте. Добър ден, добър ден. Това е единия вход за утре. Ей, тук ще са големите чудеса. Тук е ъгъла на блокашката. Усещам го аз. Поздравя за блокашката. Тук ще са другите чудеса. Подготвят се. Фудкорта ще е готов. В момента е 6 и малко, все още е светло. Долния етаж също подреждат. Значи, подготовките мръсно вървят. Моята зона е готова. Всички зони са почти готови на 99%. Вървят репетициите на младежите на сцената. А ние с Кака отиваме да се теглим по един душ и отиваме на рожден ден. Една бърза молитва, петъчна, за берекет. Да се свети името Божие. Да се свети името Божие, да пребъде ивента му, да пръсне G-Play и всички общо ми. И ретро-компютрите да оцелеят. Ретрото да пребъдат мониторите, мишките и клавиатурите. Нета да не спира. Машини, най-накрая стигнахме до хотела. Ако не са виждал от експожера, ама ще да извинявате. Сега ще ви направим след някоя друга минутка, само си вземем багажа. Един бърз рум-тур и продължаваме, че съм на рожден ден. На кой? На моя брат, прекрасен, много те обичам, братле, да си ми жив и здрав. На колко години става? На 26. Децак, ако гледаш, това е правено на рождения ти ден. Да, знаеш. Айде. Здравейте отново. А сега един лек рум гайд от Кака. За първи път и ни влизам. Здрасти. Айде да видим сега. Кака има розов куфър. Да. Я да видим как. Така. Мале. Гледайте какво става. Така. Какво става? Охо, имам си и каничка за кафе.
Ко става тук? Мале, супер е. И телевизора им е малък. Какво гледаме? Вихотел. Какво виждаме? Небостъргачите. После ще ви покажем по-интересно какво се вижда. Ladies and gentlemen, тази Дай да стая ви покажем е банята. скандална. Давай кака е банята. Банята? Да видиш. Мале, яко е между другото. Банята е супер готина. Наистина е много яко. А това? Само аз. Банята наистина е яка. Как ще се измия след това. О, как ще поседне тук. Туалетничката. Много ми беше приятно. Аз съм до тук. Румгай да свърши, ние се освежаваме и после продължаваме с влогчето. Айде. Добър вечер, добър вечер. Добър вечер от мен. След като се освежихме, вече сме в автобуса и пътуваме на къде? Към рождения ден на брат ми, Вовчо Капел. Диме към Орлов мост и от Орлов мост се качваме на метрото. Орлов мост е по-точно, може би. Хората ще кажат. Хората долу пишете в коментарите, че бе интересно. Да. И оттам търсим М3. Метрото, зеленото, да ходим към Вовчо Капел. Чао за сега. Кака кажи чао. Чао, чао. Най-накрая след всички премеждия сме в Вовчо Капел. Кака кажи здравей. Здравейте. Закъсняли с лекичко около 2 часа. Само 2 часа. Искам да кажа на всички, че майка ми в момента не ме пребива по телефона само и единствено защото има хора около нея. Рисковете на живото предаване. Отиваме, ще пием по 1-2 питиета, ще хапнем. Ще се наснимаме с младоженеца, ще да кажа, с рожденника. С рожденника. И ако имаме енергия, ще се приберем. Ще ви го покажем. Ще си кажем едно на здраве. Не знам дали ме виждате, малко е тъмничко. Но екшена продължава. Надявам се ви харесаха таймлапсовете от автобуса и метрото. Метрото горе-долу, че да не ме видят хората. Все пак нямам право много да ги снимам. Но не се виждат на улица. До след малко. Хайде. Всички премеждия накрая се събрахме. Ето го рожденника. След рожден ден. Благодаря. Да си жив и здрав. Това е малкият брат на Жени. Как се казваш, моето момче? Христо се казвам. Стихотворение или песничка? И песничка. Песничка. Ой, браво на детето. Весело изкарване от нас. Утре сутринта продължаваме. Живи и здрави сме всички. Чао, чао. Младежи, ние вече сме тотално изтощени. Колко процента е батерията? Моята ли? Да. 3% максимум. Моята може би е 4, но не сме вече сигурни, живи ли сме. Часът е 12 часа и 3 минути. 12 часа и 3 минути. Ние влизаме в хотела. Даже няма да се сипим. Аз ще ударя един душ и препадам. Успех, аз нищо Как аз сутринта ще се къпи, това е ясно. Не мога. Давай, влизай бързо. Шаут. Сега ще ви покажем и хотела. Как докато извика асансьора. Ето. Ейте, Коста. Малко не бачка вече. На първия етаж ще доди. Ако не доди, ще доди друг. Той този е зациклил там. Айде. B11. Картата. То съм само дръсти. Как дали се справи с карта или ще да извика някой? Айде. На 11-ти етаж сме. Айде, лека вечер от нас. Ще ви пусна едно таймлапсче на Цариградско шосе, нали? Тай. Лека, утре сутринта с нови сили, влогчето продължава. Дано да е с нови сили, защото иначе няма сили. Също, да. Дано поне малко да се заредят тия батерии. Ще се опитаме, да. Айде.
Добро утро. Ден втори за нас, ден първи за G-Fest. 9 часа. Спря да вали, което е хубаво. Чакаме гостите, компютрите са готови. Ще ви направя едно бързо навътре да видите компютрите, докато още няма хора и сцената как изглежда всичко. Но първо ще покажем дрифт колата. Освен дрифт колата е Федушев и Бекама. Добро утро. Алтън джанта. Продължаваме. Този компютър е сглобяван от мен, надявам се да оцелее деня. Поне да обяд да изкара. Сиди, втория ден върви. Краката държат още. Кака, колко е часа? Кажи колко е часа към момента. Часа е 3. 3 часа. Седнахме, хапнахме набързо с кака. Връщаме се, че рипърчето му замества. Продължаваме да действаме. Видяхте много яки клипове, ще продължа да снимам. Днеска и утре може би ще станат по-къси влогчетата. Ай, до вечера можем да го удължим, както се казва. Продължаваме да мачкаме. Може ли да черпиш? Право яска. Много интересни неща правят тук. Идваме. Я вижте още творения. Това е супер. О, пантичко, обожавам панти. То даже не те хваща лампата, бе, Пепечи. Кажи здравей. Здрасти. Така, Пепеча, който не го познава, чакай тук ще дам и ти да се видиш. Малко е тъмничко обаче, ще се видиш. Пати Мичи и Скондайка. Ето ги. Красавци, убавци. Както се чака, свети тигъра пък от телефона. От дефекта се получава ефект.
машини. Приключи ден 1 официално на феста. Имаме победител най-накрая и в лигата. Изморени сме. Имаме покупки и подаръци, които Много подаръци. трябва да приберем в хотела. Отиваме по едно бързо душче, освежаванка и после очаквайте включване. И много благодарим на всеки един от вас. Наистина. Страхотни сте. Всеки един, който мина, обади се, поздрави, уникални. И те дет ни се представиха. Да, Се също и надяваме, на че тях. утре ще е по-плодороден ден. Айде до после. Чао, чао. Машини, изкъпане, изпране. Отиваме към барлуката. Здрасти. Пис. Как още няма звук? Да. 50 или 100 грама Джеймисън ще оправят това? 110. Чао. Айде. Să blocheze accesul sângelui. Da, e acolo. Da, exact. Shit happens. Добър вечер. Свикна. Добър вечер. Апарат задължително. Добър вечер. Видим как сте. Супер. И пазим жив. Стремаш ли? Не. Или ще има Как такова? малко. Знаеш колко техника е сега. Диджей имаме, перфектно. Добър вечер, младежи. Само Бургас. Добър вечер. Ти какво спечели днеска, мой томче? Почти нищо. Всеки трябва да печели. На здраве. Ей, сега аз до осъзото. Трябва да се изчаквате. Без лицо. Я ми подай улица. Ще върна пак за вас после. Чек енджин, светнала му е лампата на репара. Пута масло. Добравя. На баба ти шнитела, на баба ти картофи, на баба ти сирене. Ще се напикая всеки един момент. Здравейте отново. Как? Колко е часа? Часът е... чакайте. Часът е 1 часа и 3 минути. Разумно време се прибираме. Леко подпинали, особено аз. Утре откривам главна сцена. 11:15 трябва да играя Chain Together. Да. Тамън кака няма да е пуснало и няма да се притеснява. Искам да ви кажа, че ще бъда възможно най-спокойна на тази сцена. Наистина. И тиха, може би. Не, ще приказвам повече, отколкото трябва даже. Отиваме да почиваме. Утре отново сме на линия. От сутринта очаквайте. Хайде. Ден втори. Добро утро. Да, добро е. Горе-долу. След 4-5 часа сън. Тамън излязахме от хотела. Часа е 8:30. Отиваме в залата.
И продължаваме с забавлението GFest 24. Надявам се днеска още повече хора да дойдат, да е забавно, да не вали. Програмата на главна сцена е още по-добра от вчера. Да, и двамата скака днеска сме на главна. Да, сме на главна сцена. Meet and greet има кака, къде ме гласа. Няма сни с нощи. Няма значение. Действаме, мачкаме, бачкаме и ги трепеме. Хайде, до после. Вече сме в залата. Ден втори. Часът е секунда. 10:04. Очаквани сме на стрима. Вече младежите цъкат наляво надясно. 300 оперативки. Машини в точен час 4:00. 4:00. Чичави форчи, какави жени ще седнат да хапне чичави форчи. Че вече са поизмори и да. Аз ще открадна малко от едно парче. И как ще бодне едно парченце пица. Няма проблеми. Голяма умора днеска вече тръгват да натежават краката. Направили сме много кадри. Ще видите преди това и след това има бая. Днеска за това говорим по-малко, по-трудно не. После ще направим едно хубаво видео как се събират нещата. Там от птичи поглед, леко такова, по-бързичко. Да сме живи и здрави, ще оцелим утре и се приберем в Бургас, нали как е? Да, за жалост нямам почивен ден вторник, което доста се прецаках. Да, кака много се е прецакала, то и аз нямам почивен ден, но аз поне ще спа поне до 11 часа във вторник, което е сигурно. С краката нагоре, на тавана ще ги вържа, за да може тая цялата кръв, която е долу в краката, да се върне към главата ми, защото не стигате са ми са подули краката ми, се чувствам и тъп. Оставам за сега, отивам си взема пица, стайрия, муцки. Добър вечер. Искам да благодаря на всички в залата, то не е малко хора, които в 7:04 са тук. Дайте ни аплодисменти. Така. Ево. Уникално, голямо благодаря. Всички гърбави куци се стягат кръста. Часът е 0 часа и 20 минути. Вече сме в хотелската стая с кака. Благодарим на Калата Зарчето, който от залата ни закара в младост на дюнери и фалафели. Взехме се, хапнахме с кака набързо, кака вече препадна. Много сме доволни от GFest, нашия първи голям фестивал, на който участвахме. Първото ни голямо събитие. Приключваме много успешно и много уморени, но умората минава. Емоциите остават, естествено. Голям кеф ни беше. Ще продължим още малко влогчето, естествено, защото от ресторента има една бойна задача да отидем до G-Play, до централата.
Оттам малко по пътя може да поснимаме, да оставим волтарчето в Сливен и дирекшън за Бостън, Масачузетс. Здравейте! Здрасти, здрасти. Ден трети. Първи ден след феста. Ние сме в централата на Valley G-Play. Дойдохме да оставим едни документи, да вземем други документи, да си кажем чао с колегите. И ще видите малко пътя, малко Бургас, може би, може и малко Сливен да им покажем на бързичко. Само да имат енергия. Че просто... Чекараката изтърват капачките леко. Те изтърват, обаче евента беше абсолютен скандал. Ивента е номер едно. Наистина, надявам се и на вас да ви е харесало, защото до момента вече ще сте видели много кадри. Страшно много, да. Близо 150 гигабайта има сурови кадри, които ще чакат някой да ги оправи. Предлагам ти кака. Да, нямам проблем. Да, добре. Виждаме се след малко. Здравейте, здравейте! Дами и господа, правим пряко включване от Сливен, където се отбихме да се видим с нашия скъп приятел Джетро, след като оставихме волтарксчето до тях. Искам обаче да ви покажа, значи първо, къде пише G-Play. Много хитро от моя страна, знам. Искам само да ви покажа къде се намираме, защото заведението е адски красиво. Наистина вложени са и средства, и доста мозък, да кажем. Има идея. Много е готино. Не знам точно каква сграда е била преди да стане заведение. Но е много красиво, хора. Много красиво. Сега ще ви ги покажа и тях покрай заведението. Влога е към самия си край вече. Нашето пътешествие също. На 1 час сме някъде от Бургас. Аз посветнах малко да ви кажа, че нямах търпение да се прибера, но вече е по-добре положението. Вижте. Включихме с манджата на заведението, как се казваше? Марионет. Вижда се. Показвам ви кръста на Сливен. Исусе. Голяма кръста и небето. И с кака и с Джетро. Ще не изпраща до колата господин Джетро пред Марионет Барен Лаунж. Това е 7-звезден хотел, като гледам изолацията нагоре. Палим нашето фиатче към Бургас и фанах муцаката. Искате да видите кака бяга като има оса? Не бе, стига! Махнете я от мен, кажи ми, че няма я. Може се побъркам. Прибрахме се най-накрая. Часът е 19:39. 19:39. Качихме много минимална и необходима част от багажа. Всичко останало остана в гаража в колата. Tomorrow never dies. Искаме да ви покажем колко снимки имаме само. Покажи дебелината. Това не знам дали ще се види, колкото обаче... главата ми. Те вижда се. Не съм ги броила, но може би са 100 снимки, не знам. Страхотни бяхте наистина. Страшно много ви благодарим. Много ви благодарим. Приключваме този влог с целувки. Гледайте го целия. Има много интересни неща. И се надяваме за в бъдеще да не се затрудням много с монтажа. И само с снимането и с монтажа по-бързичко да ги правим тези влогчета и такива по-дребни, които ще правим. Обичаме ви. Айде. Наистина. Айде, хора. Чао. Чао. И благодарим ви, че гледахте.